Онлайн измамника. Какъв е образа, който си изградил в твоето съзнание? Мъж ли е? Жена ли е? На каква възраст? Внимавай, може да съм аз. Може да използваш мене да ме опишеш. Това в кръга на шегата, но имам чувство, че вече толкова сте се планирали, че може някой да ви измами онлайн, а всъщност и хората офлайн могат да ви излъжат. Дори жената в магазина, която ви връща грешно ресто, не е умишлено, вие си мислите, че тя се опитва да ви измами. Затова иска ви се да правите нещо, иска ви се да печелите пари, но пък слагате хикс на абсолютно всяка една възможност. Знаете ли какво правя аз? Когато ми попадне нещо привлекателно като идея, като информация, аз първо влизам в профила на човека, за да видя що за човек е това. От кога е там, какво публикува, какво го вълнува. Пиша името му, примерно в Google, да видя какви други неща прави той. Мога ли да го открия някъде другаде в онлайн пространството. Влизам в комуникация с него, задавам въпроси, задавам много въпроси. И знаете ли, попадала съм наистина на онлайн измами по различни теми, не само за печелене на пари, примерно, но когато стигнеш до въпроса, който на тях отсреща не им е удобен, те сами изчезват. Дори понякога те ви блокират. Затова има начини как да проверите дали нещо е измама. Проверете. И тогава действайте. Защото, пак казвам, пропускате невероятни възможности.